Близо 9000 българи са загинали при катастрофи по пътищата на страната за последните 10 години. Това се равнява на град като Банско. В сравнение с миналата година жертвите на пътя са 30% по-малко за щастие. Масираните акции на КАТ дават резултат. Въпреки това зачестяват случаите, в които пешеходците стават жертва на невнимателни шофьори. Къде са уязвимите места в София? Вижте в репортажа на Евелина Николова и оператора Николай Глушков. Център 112, слушам ви. В София ежедневно стават по няколко катастрофи. В някои хората загиват, други оживяват, а трети остават инвалиди за цял живот. Статистиката сочи, че при 95% от случаите катастрофите с фатален край са предизвикани от неправилни действия на шофьорите. В София жертвите в пътно-транспортни происшествия за 2010 година са 74, а към ноември 2011 са загинали 53 души. Винаги внимавам. Шофьорите пазят ли пешеходците? Поне на мен не ми се е случвало, но поне това, което гледам по телевизията, действително има много проблеми. Големият град остава най-рисков за пешеходците. Понякога те са невинни жертви, а друг път причина за происшествията. През 2010 година 26 пешеходци са намерили смъртта на пътя. От началото на годината жертвите са 19. Не е ли опасно да се пресича по улицата? Опасно е. А вие защо пресякохте? Защо да дойда тук до магазина? А ако ви се случи нещо? Ако ви бутнат? Ушки внимавам. Да. Защо пресичате отгоре? Защото не знаем на къде отиваме. Зимата е сезонът, в който пешеходци и шофьори трябва да са с повишено внимание. От началото на тази година над 500 човека са пострадали само на пешеходни пътеки. Опасно е, но още по-опасно. Падат отгоре мазилките, има накано, напикано навсякъде. Минете ви отгоре. През тази година повторяемост на блъснатите пешеходци има на булевардите Цар Освободител и Ломско шосе. Опасно е, особено на долния светофар към Сладкарница, там не се минава. Няма кой да ги спре тези шофьори. Булевардите България, Рожен и Ботевградско шосе се оказаха черни през тази година. И не само те. Когато видят това, повечето шофьори и пешеходци се замислят за поведението си на пътя. От началото на годината жертвите в България са с 30% по-малко от 2010 година. Дали статистиката ще се запази? Всичко зависи от теб. Това е статистиката, доста мрачна. Сега ви представям и моя гост, Златина Стоянова от Българската асоциация на пострадалите при катастрофи. Здравейте! Здравейте! Първо искам да се срещнем с реалната обстановка и органите на реда, които следят за нарушенията с пресичането. Сега на едно оживено кръстовище в София, репортерът Евелина Николова, която подготви репортаж, който току-що видяхме. Отиваме към нея и след това ще коментираме. Иве, здравей! Добро утро! Намираме се на оживеното кръстовище при гара Подуяне, където минават много линии на автобусите, на трамваите. До мен е старши инспектор Иван Тосев от столичния КАТ, с когото ще разговаряме. Дисциплинирали ли са шофьори и пешеходци? До някаква степен да, има вече наличие на малко по-така отношение на пъти на пешеходците и на водачите, но все пак все още има доста проблеми. Къде са тези проблеми? Къде най-често пешеходците нарушават правилата, пресичат неправилно, застрашават своя живот, на шофьорите също? Пресичат все още на неустановени за целта места. Масово хората пресичат все още на места, където няма пешеходни пътеки, но им е много по-удобно. Пресичат също не където има подлези, тъй като казват, че им е по-трудно да слизат по тях и така. Колко пешеходци са глобени до момента? На колко са съставени фишове? Към момента има съставени, говорим за периода от юни насам, около 3300 фиша на точно такива пешеходци, които пресичат на неопределени за целта места. Каква е глобата? Глобата е 10 лева. Според вас пешеходците, когато им се наложи санкция, дисциплинират ли се? Считаме, че има някакъв ефект върху самите пешеходци, както и върху обществото, тъй като наистина това става една тема за разговор в близките месец-два между техни приятели, когато бъдат санкционирани, така че считаме, че има определен ефект. Знаем, че ще правите проверки по определени райони и квартали, така ли е? Проверки се правят постоянно и навсякъде. Ще има ли специално масирани акции в определени райони? Масирани акции не е. Смисъл, самото присъствие на полицията е достатъчно. Ние изпращаме екипи на различни места, по различни обекти,
така че не е проблем да се Колко екипи работят? Ами дневно излизат около 40 човека полицейски служители, които вече на различни места санкционират. Ето сега един пешеходец, който пресича неправилно, да ни разкажете каква е процедурата при такъв случай? Ами както видяхте, пешеходецът пресече през трамвайните линии, след което премина през пътното платно, където първо създава опасност за движението, така и за себе си. Сега му се изискват личните документи, лична карта, от която се снемат данните и се съставя фиш. Тук знаем, че преди подлеза беше в окаяно състояние, сега е добре, ремонтиран, нов. Въпреки това има ли често нарушения? Да, наистина това е странното, при положение, че подлеза наистина е добре направен, поддържан е, светъл е. Все още има много хора, които предпочитат така да минат по-напряко отгоре през пътното платно и така самите те се застрашават. Да ви попитаме, господине, добро утро. Добро утро. Защо така пресичате отгоре? Подлеза излиза от другата страна. Крайно неудобен е. Значи оттам подлеза излиза от другата страна. Аз трябва да пресека и да отида от другата страна да хвана 72. Не смятате ли, че това е по-рисково за самия вас? В момента не беше рисково, защото се правеше десен завой и тук... Свободно. Свободно беше, Вие сте научили светофарите и знаете с кой светофар на шофьорите. Не, просто не е възможно тук на това кръстовище човек да мине безопасно от тази спирка на другата. Може през подлеза. Елате да ви заведа, за да видите, че не можете да минете. Можете да минете малко по-дълго, не го правете. Елате да ви заведа. Елате да ви заведа, да видите, че не можете да минете. Йорданка Фадък го откри преди 2 месеца, този подлез не функционира. Да, слушаме. Нека да разберем каква ще бъде глобата за господина и дали ще повтори нарушението от тук нататък. Ще повторите ли нарушението си, след като ви глобят сега? Друг път ще пресечете ли направилно? Аз мисля, че нямаше нарушение в случая. Интересно, само вие мислите така, според закона не е така. Каква е санкцията? 10 лева. Санкцията е 10 лева, да. И 20 лева, да, няма значение. Тук се правеше десен завой. От тази страна се прави ляв завой. Къде е нарушението? Благодаря ви. Че няма тук светофара. Това е, че за сега очакваме да се включим отново при такива подобни случаи. Благодаря ти, Иве. Видяхме тази така ситуация, направо реалити се случи пред нас, пред очите ни, как един пешеходец премине на всичко отгоре, смята, че е правилно. Да, в случая беше комично, но много често се случват трагични неща всъщност. Просто човекът си изработил маршрута и смята, че винаги ще има късмет. Отдясно за светка червено, отляво светка зелено и той си минава. В крайна сметка, кой по-често греши? Шофьорите или пешеходците? Според статистиката, която и преди малко чухме от видеото, в 95% от случаите са допуснали грешки водачите. Да, тук сега предлагам да покажем на нашите зрители една брошура, която сте подготвили вие за правилата, които трябва да спазват задължително и пешеходците, и шофьорите, и да не се стига до фатален край, т.е. до катастрофи с фатален край. Накратко, може ли да обобщим? Да, всъщност ние се опитваме да припомним правила, които знаят и пешеходците, и водачите. Но... Ние сега видяхме, че пешеходците не знаят. Те са измислили свои собствени правила. Според мен това са елементарни правила, особено за пешеходците, които са едни от най-уязвимите участници в движението, просто да съхранят себе си на пътя. Те не са защитени зад ламарините на автомобила, затова много често, когато се случи катастрофа с участието на пешеходец, тя има много сериозни последици. И в случай господина, който пък видяхме, той казва, че подлеза не бил удобен, тъй като трябва да повърви малко повече. Пресече е ремонтиран, е нов и осветен. На мен лично вчера ми се случи в широкия център на София да използвам един подлез, който през деня беше много трудно да премина отдолу. Така в нощно време не знам. Така че подлезите съвсем не са в добро състояние. Другият проблем, че има доста често се случват такива инциденти на пешеходните пътеки. Там, където всъщност право имат да пресичат пешеходците. Там, където по закон им е позволено. Да, обикновено на пешеходните пътеки най-често допусканата грешка от водачите е, че не отдават предимство, особено при завой. Тоест, те бързо да направят маневрата, пресичащия пешеходец въобще не е взет под внимание и така се стига до такива трагични инциденти. И другия така много често срещан случай е когато има спряло превозно средство с цел да даде предимство на пешеходеца,
а друг водач изпреварва на пешеходна пътека, той не вижда, че пешеходецът вече е тръгнал и съответно се случва този инцидент. Какви хора се обръщат към вас и кога? Към нас се обръщат преди всичко пострадали при катастрофи, без значение по какъв начин, дали пешеходци, водачи, пътници. Те търсят съвет какво предстои от тук насетне, след като е станал вече трагичния случай. Искат да разберат какви са правата им, извинете, какви са процедурите, които следват държавните органи, каква им е работата във връзка с този случай, полиция, прокуратура и така нататък. И разбира се, имат ли право на обезщетение за това, че са претърпели такъв инцидент. Някакви случаи, които така са запомнящи от вашата практика и с които трябва наистина да се обърне внимание? Специално с пешеходци, основно от столицата към нас се обръщат преди всичко хора, които са пострадали на пешеходна пътека или на пешеходен светофар. Но имаме и такива, които си позволяват и се осмеляват да пресичат много натоварени булеварди, при все, че има подлези. Току-що видяхме пример. Да, там където допустимата скорост е 80 км, като Цариградско шосе. Та дори на магистралата съм виждал хора, които пресичат, което... Или булевард България. Обикновено при тези хора травмите са много сериозни, защото там се кара с много висока скорост и много често има и, мисля, че наскоро пред няколко седмици имаше един трагичен случай на булевард България. Нещо много важно и така за финал все пак да обърнем внимание, когато пресичаме на пешеходна пътека, какво трябва да вземем предвид ние пешеходците? Трябва ли да вдигаме ръка? Как се пресича най-правилно? Да. Тъй като имаше различни... Да. Считам, че вдигането на ръка не познавам този начин на сигнализация, когато човек иска да пресече пешеходна пътека. Може да вдигнете ръка, за да спрете такси. Но на пешеходна пътека, мисля, че в момента, в който пешеходец е застанал на бордюра, би следвало да означава за всеки един водач, че той иска да пресече. Разбира се, пешеходеца преди да навлезе на пътното платно, без значение дали на пешеходна пътека, трябва да се огледа. Това, че има пешеходна пътека, не означава, че автомобилите ще спрат автоматично. Поне в България не се случва така. Да. Сега разбирам, че отново ще отидем към Ивелина Николова. Иве, здравей отново. Имате последен коментар след случилото. Да, ще направим коментар за това, че тук също така пешеходците си правят някои своеволия, за да могат да пресичат. Какво точно? Премахвате такива парапетни пана, през които могат да преминават. Увреждат захващащи елементи и така. Напряко през спирка. Точно така, да, тъй като е по-удобно. Казахте, че тук има доста често патрули, те контролират това, дисциплинира ли? Да, опитваме се в час, който има по-голяма натовареност към пешеходци, да изпращаме екипи насам, за да могат точно така да дисциплинират малко от малко пешеходците. Започнаха ли шофьорите да дават повече предимство на пешеходците на пешеходни пътеки? Да, определено вече се наблюдава промяна в менталитета на шофьорите и наистина на пешеходни пътеки вече все повече се спира. Дано да е така и занапред, това е и на от нас. Иве, само последно да те попитам, господина, получи ли си глобата? Да, получи си фиша и трябва да си плати глобата в КАТ. 10 лева. Да, добре, Иве, благодаря ти за това включване. Благодаря ви и на вас, че бяхте тук и коментирахме тази доста болезнена тема за нашето общество. Благодаря.